Задава се горещо време. За рисковете от него ще си говорим след малко с кардиолога доктор Танер Шахин. Но преди това, колко труд стои зад отличното представяне на матурите след 7-ми клас, разказват две момичета от Пловдив, изкарали 100 точки. Едната на изпита по български език, а другата по математика. Матурата по български език и литература беше лесна, казва седмокласничката Каролина Тенева от училище Черноризец Храбър, която единствена в областта постигна максималния резултат от 100 точки. Това е детето, което има единствено 100 точки в Пловдивска област по български език и литература. Бях навън и просто почнах да подскачам и да пиша по улиците и хората ме гледаха много странно. Каролина завършва 7-ми клас пълно отличие. Освен на уроци по български, ходи и на модерен балет. Не е въпросът в ученето, по-скоро е желанието и самия факт да не разочароваш близките си, които знаеш, че просто вярват в теб и че знаят, че ти ще изкараш висок резултат. За ученето не съм учила чак толкова. Никол Николова от математическата гимназия е с 100 точки на матурата по математика и 99 по български език и литература. Това я прави най-добре представилата се седмокласничка в областта. Аз решавам задачи от предучилищна възраст и ходя по състезания, така че за мен това беше просто един изпит, на който се надявах и очаквах пълния брой точки. Никол решава задачи за удоволствие по 3-4 часа на ден. Има над 100 медала от турнири. Изпитният маратон това лято за нея приключи в Несебър, където на международно състезание математика без граници завоюва златен медал. Много удовлетворени от свършената работа. Научила ме на дисциплина, на това, че когато искаш да постигнеш нещо, трябва да имаш достатъчно желание и кораж да седнеш и да работиш за него. Каролина иска да продължи в езикова гимназия, а Никол остава в математическата гимназия. Изводът от тази история, трудът води до отлични резултати, но се...